Здравейте на всички! Спомняте ли си това видео, което беше пуснато преди 3 месеца в моя канал? Топ 7 факта за Facebook. Е, ако ли не, може да го видите горе в дясно. Там ви разказвах 7 много интересни неща за най-голямата социална медия. Заради това аз видях, че на вас много ви хареса и се радвам за което. Но какво по-добро нещо можех да направя, когато една серия се харесва, освен да я продължа? Така че, приятели, добре дошли във вторият епизод от 7 Facts About. За днес съм ви подбрал една много интересна тема, която със сигурност ще се хареса на повечето от вас. Както знаете, миналия месец света беше футбол, понеже тогава се проведе новата световна купа и разбира се, тя беше в Русия. Тогава получихме и новият ни световен шампион, който се казва Франция. Честито, Франция, заслужихте си мъжки победата. Но пък това ми даде идея, че мога да направя и аз някое видео, свързано с най-известната игра в света, а именно футбола. Тогава пък се досетих и за може би най-известният футболен играч, а именно Леонел Меси. Икона, звезда, всеки го познава и със сигурност се радва, когато го види. Така че днес ще ви представя 7 факти за Меси. Настанете се удобно, понеже съм сигурен, че всеки спортен фен ще хареса това видео. Сега вие ме подкрепете с един палец нагоре и разбира се да се прехвърляме към факт номер 1. Седем Адидас. Всички познаваме и харесваме световната марка за обувки Адидас. Наистина се говори, че те имат най-качествените материали, от които изработват обувките си и наистина ги правят много стилни. Но също разбира се, работят и с реклама. В много реклами Лео Меси се появява. Както също и Адидас спонсорират кариерата на Меси. Така че може да видим на много места как той позира с техни обувки и с всякакви други артикули. Разбира се, всеки път, когато се появи такава звезда с подобна тениска, всеки иска да си я купи, от което печелят и Адидас, и самият състезател. Така че Меси е спонсориран и от Адидас. 6. Самба. Може би сега се чудите какво общо има самбата с Леонел Меси. Ами хора, всъщност Лео Меси признава, че самбата е един от любимите му танци. Знаете, че тя води началото си от Бразилия, а пък той е от Аржентина. Така че това са две съседни южноамерикански страни. По принцип самбата е един изключително изящен танц, който се танцува от много атлетични и красиви танцори, така че браво Меси, направил си доста добър избор. 5. Семейството. Лео Меси е роден на 24 юни през 1987 година, т.е. в момента е на 31 години и баща му се казва Джордж Меси. Той е третото от общо 4 деца в семейството. Баща му също е работил и като менеджер на фабрика. Майката на Меси се казва Силия и е работила в магнитно производството. По линия на баща си Лео се пада като италянец и испанец, а заради майка си е получил и италянския си акцент. В момента живее в Испания. 4. Височината. На всички е ясно, че Лео Меси не е един от най-високите футболисти, но това не е случайно и има една тъжна история за това. Когато е бил само на 11 години, лекари са му идентифицирали една болест и това е дефицит на хормона на растежа. Т.е. той цял живот ще остане по-нисък от своите колеги, приятели и хора, които го обкръжават. Все пак това не му пречи той да развива своята кариера и както знаете, в момента има статус на един от най-добрите футболисти.
Три парите. След всички тези реклами, снимки и, разбира се, не на последно място, невероятната игра на терена, Лео Меси със сигурност е един от най-добре заплатените спортисти в света. По принцип не е най-скъп платеният футболист, но това е непотвърдена информация, така че ако искате може да потърсите в Google точно колко пари прави Меси. Но само ще ви кажа, спокойно, няма да остане гладен. Да не забравяме все пак, че неговата работа въобще не е лесна и е носител на 4 пъти наградата за най-добър футболист в света. 2. Испания. Както знаем, всеки отбор, независимо от коя страна е, би желал Меси да бъде в техният тим. Да, такова предложение е било отправено на Лео Меси и то да играе за националният отбор на Испания. Да, само че той съвсем тактично им е казал не благодаря, което е изключително мъжка постъпка от негова страна, понеже той е искал да си играе за неговият роден отбор, а именно Аржентина. Наистина, обичам такива хора, които не изневаряват на себе си, а правят точно това, което би трябвало. Така че, браво Меси! Наистина заслужаваш уважение! Едно щедрост. Лео Меси, освен милиони фенове, има и своя фондация, която е направена за да помага, особено на деца. Ето това е едно негово качество, което винаги аз ще помня и ще се радвам, че той е такъв. Когато имате хора, много пари или просто можете да помогнете, винаги го правете. Лео Меси със своята фондация на негово име помага на много деца в неравностойни положения да проходят, да проговорят и така и така нататък. Също запалва и много други да играят футбол, да спортуват, така че този човек наистина е една много добра личност, освен на терена и в живота. Това беше моето видео 7 facts about Lionel Messi. Наистина се надявам то да ви е харесало и ако е така, не забравяйте да дадете един лайк. Също ако искате още такива клипове, ми напишете в коментарите и разбира се, може да дадете и тема за следващите 7 интересни факти. А за да виждате първи винаги моите нови видеа, се абонирайте за канала ми, като пуснете и камбанката. Приятели, това ще бъде всичко за днес. Пожелавам ви чудесен ден и до нови срещи!